Здравейте, казвам се Огнян Младенов и работя в Xeom. На семинара ще си говорим за наказанията от Google. Алгоритмични и ръчни. Кога и защо можете да ги получите, как да се избавите от тях. Ще говорим и за промените в Google Webmaster Tools и в новата политика за спам на Google. За сайтовете за прес-релизи, платени публикации, коментари и инфографики. Регистрирайте се за семинара «Новите SEO правила» в края на октомври.